Казвам се Александра Александрова. Завърших славянска филология с профил бухемистика през 2016 година. През 2017 станах редовен докторант по история на чешката литература и през 2020 година станах доктор. В момента работя като заместник кмет на Столична община, район Банкя. Свой незабравим спомен от следването си. Спомените са много, защото следването беше цели 5 години, после докторантските години още 3. И наистина имам страхотни преживявания. Имах един друг много така неловък момент, пак в първи курс по чешки език. Тогава ни преподаваше чешкия лектор Давид Бернщайн и имахме една таблица с слънцето, как изгрява и как залязва. И съответно слънце иде на виход, т.е. на изток, т.е. изгрява. И Александра, добавям, че Давид говореше с нас изцяло на чешки език в часовете и си позволяваше да говори на български само извън часовете, при което Александра трябва да допълни как е слънцето залязва. И аз допълвам, как? Слънце иде на заход. В този момент Давид, разбира се, изпада в бесен смях, защото съм изрекла някаква невероятна глупост, това, че аз не знам какво съм казала. И той си позволи тогава да ни проговори на български и казва: не, Александра, слънцето не ходи на тоалетна. Слънце иде на запад. И така разбрах, че всъщност виход, а заход не са изток и запад. И така, такива интересни неща, но иначе да, всяка сесия беше голямо предизвикателство, много четене, много емоции и беше наистина много дълъг, 5-годишен период, но много хубав. Определено се възползвах. Още в трети курс отидох в Чехия. Тогава бях в град Оломоц, в Палацкия университет. Това беше така бих казала, парти-ориентираното ми еразъм приключение, защото тогава още не знаех всъщност какво е бухемистиката за мен. И тогава по-скоро се запознах с много хора, които бяха извън Чехия и създадох наистина страхотни приятелства. След това в пети курс вече имах едно много по-осъзнато отиване в Чехия. Бях в Бърно, в Масариковия университет, където доста солидно се подготвих и за държавния изпит по чешки език. Така че съм изключително доволна от престоя си в Бърно. Това беше 2015 година. А след това вече като докторант, 2018 имах 3 месеца в Карловия университет в Прага, откъдето си спомням, че за дисертацията се върнах с над 200 книги. Да. Така че 3 еразъм, предизвикателства и приключения. Мисля, че като цяло хуманитаристиката, а и славистиката, защото при мен славистиката беше осъзнат избор и тази специалност със сигурност знаех, че с нея ще постигна това и духовно, и емоционално израстване, което исках да постигна. Но мисля, че хуманитаристиката дава онази широта на погледа и адаптивност изобщо към всяка една работна среда, в която човек може да попадне, без значение дали е държавна администрация, както сама, дали е корпоративен свят. Няма никакво значение. Имаме толкова много колеги, които са учители, преподаватели в университета, занимават се с различни социални дейности. Изобщо славистиката може да ни помогне да станем такива, каквито искаме да бъдем. В настоящата си работа харесвам това, че ми отправя всекидневни предизвикателства, свързани с решаване на различни казуси от най-различно естество. И това, че ми позволява да се срещам с така много интересни хора на изкуството, хора, които се занимават с различни дейности в различни житейски сфери и в общи линии ми харесва всичко, с което се занимава в момента. Препоръки и съвети не бих им дала. По-скоро бих им пожелала да не се отказват при най-малките трудности, да се дисциплинират, да се научат да бъдат концентрирани и да следват целите и мечтите си, защото филологията е една цел, но в крайна сметка и мечта.